Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Спирам се на един въпрос, който е изпратил Георги Олевинов и който касае писти като Валенсия, Корея, Нюрбургринг, Турция, Фуджи, Индия, Малайзия. Защо напуснах Формула 1? Има ли шанс да ги видим отново в календара? Значи, при всички случаи, всички тези писти остават една прекрасна база, която винаги би могла да бъде използвана за някакви следващи състезания. Мисля, че преди броени месеци Чейз Кери, примерно, се срещна с Ердоган, евентуално за подновяване на гран-при на Турция, на тази прекрасна писта Истанбул парк, на която са били толкова много българи. В крайна сметка, определянето на домакинствата, начина по който ще се подрежда календар в следващите години, зависят в огромна степен от общото финансово здраве на Формула 1, начина по който Формула 1 ще се финансира и изобщо ще се развива като спорт и като бизнес. При положение, че за момента няма практически никаква възможност, и договорите са така подписани с Бърни и всичко останало, целият бизнес модел, реално това, което честно казано лично мен малко ме шокира дори по време на състезанието в Италия, слушайки част от шефовете, изобщо наблюдавайки това, което се случва, е, че всъщност бизнес модела на Бърни, ако изобщо ще се променя, той ще се промени много малко. Тоест, всички писти, всички домакини на кръговете от Формула 1 малко или повече ще трябва да продължават да плащат едни много, много сериозни такси, за да може спорта да се финансира по начина, по който това се случва в момента, това се случваше в миналото и по начина, по който очевидно основната част от участниците в него очаква това да се случва. Тоест, когато миналата година Liberty Media предложиха на отборите във Формула 1 акционерно участие в самия спорт, за да се промени целият бизнес модел, да тръгна в една друга посока, отборите отказаха. Те очакват от генерираните приходи на Формула 1, а основните звена в тези приходи са домакинските такси, телевизионните права, рекламните права. Значи, те очакват отново да продължават да получават тези пари. Да, може би разпределението ще бъде друго. Може би Ферари ще загубят този огромен исторически бонус, който имат. Red Bull, Mercedes и така нататък. Ще се поизравнят малко сумите, които ще се получават. Но всички очакват да продължават да получават едни много сериозни пари, които идват в огромна степен от домакинските такси. Домакинските такси пък водят до изключително високите цени на билетите и големите трудности, които имат всички организатори с провеждането на състезанието. Сега внимателно следим развитието на събитието около Хокенхайм. Сега, ако не е Мерцедес да подкрепи състезанието, там вероятно от следващата година нямаше да има изобщо надпревара. Това е гран-при на Германия. Япония, състезанието ще бъде подкрепено от Хонда. Просто това са едни, как да кажа, много специфични решения и бизнес модели, които следват логиката, която имаше при Бърни. Тоест, трябва да се дадат някакви 17, 20, 30 милиона, зависи от състезанието. А тези пари трябва да се осигурят от някъде. И, примерно, ако Валенсия се провеждаше тогава, когато Алонсо беше на върха, публиката тъй или иначе пълнеше трибуните, независимо, че имаше и състезание в Барселона. По същия начин беше с серата на Михаел Шумахер. Можеше да има две състезания на Нюрбургринг, на Хокенхайм. Сега обаче картината е малко по-различна, а пък и тези толкова високи цени на билетите и тези огромни проблеми, които организаторите имат, карат всички малко или повече да се отдръпват от желанието да организират тези състезания, защото в крайна сметка Малайзия след толкова много домакинства, пистата беше полупразна, самото правителство, което непрекъснато дотираше състезанието, реши, че тази сфера на влияние в света през Формула 1 да стигнеш до някакви милиони хора, които да се заинтересуват да дойдат в Малайзия, вече е изчерпана. Няма смисъл да даваш тези милиони, за да популяризираш страната си през Формула 1. За Унгария, примерно, този случай не важи, защото там таксата е много ниска, правителството дава много по-малко пари.
Така че, честно казано, докато този модел продължава да работи, а той, пак казвам, в обозримо бъдеще, може би до 2021, 2, 3, 5 година, не виждам как ще се промени, за да може всеки организатор да има наистина бизнес интерес от организирането на състезанията, не толкова политически или културен или какъвто и ще да е друг търговски интерес, свързан с някакви други сфери. Нещата няма да се променят. По-скоро си мисля, че още традиционни състезания могат да отпадат за сметка на надпревари, които са дотирани от правителства, от големи компании, които имат интерес от провеждане на някакво състезание на дадено място и така нататък. Тъй, че част от тези наистина хубави трасета, аз не ги виждам скоро да се появят във Формула 1. В Корея, например, там пистата беше неправилно построена буквално в нищото, много трудно да се стигаше. Корея никога не е имала никакъв интерес към Формула 1, трябваше да се инвестират допълнително буквално милиарди, за да стане спорта популярен, да започне да идват някакви хора, и този бизнес парк, който там трябваше да се изгради около пистата, да се случи. Това изобщо не стана. Изобщо там беше един гигантски проект за развитие на цялата област. Нещо, което не се осъществи по съвсем други причини извън Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.